Здравейте, колеги! Искаме да споделим с вас как внедрихме модулите регистрация, обслужване на читатели и библиотечна статистика в нашата библиотека. В началото ще ви запозная с малко история в дати. Автоматизирането на библиотечните дейности в нашата библиотека започна през 1999 година. Получихме два компютъра от фондация Отворено общество и специализиран софтуер от фирма Softlib София. След защитен втори проект през 2001 година се автоматизираха всички основни библиотечни процеси, дейности в библиотеката, книги, нетрадиционни периодика, картотеки, където аналитично се описват част от книги и статии и електронна регистрация на читателите. През 2009 година започна електронната регистрация на библиотечните единици. Пълната ретроконверсия на фонда завърши през 2012 година. 2 години по-късно започнаха да се въвеждат баркодовете на текущо на новопостъпилите и ретроконверсивно на останалите библиотечни единици. Редактира се електронния каталог книги. Под Windows се инсталира инвентарната книга и започна автоматично да се попълва книгата за движение на библиотечния фонд през 2015 година. От 20 до 23 юни 2016 година започна инсталирането на новия библиотечен софтуер и обучението. Седмицата преди 20 юни всичко се записваше на листи заети и върнати библиотечни единици от читатели. Обслужването става от 3 работни места: детски отдел, отдел заемна за възрастни и отдел изкуство. Това на първата снимка са колегите от детски отдел по време на обучението, а после следват колегите от отдел заемна за възрастни и системния администратор, който присъства на обучението в детски отдел. Всяко ново е предизвикателство. Автоматизацията също. Това е преминаване от традиционното към новото и всяка една развиваща се библиотека трябва да съхрани традиционното и трябва да същевременно да отговаря и на новостите. Промяната в отношението, в очакванията на читателите беше голямо. По-възрастните читатели по-трудно се адаптират към новостите и също така не се доверяват лесно на компютрите. Каква е положителната страна на новия библиотечен софтуер за фонда? Може по всяко време да се направи справка на даден читател за какво е взел от библиотеката. Защото има читатели, които идват и казват: тази книга май съм е чел, но не си спомням. И след проверка ние можем да отговорим на питането дали е чел книгата или не, защото има архив на библиотечното потребление на всеки читател. Това са читателските картони. Опция има и за дали е върната в изряден вид дадената библиотечна единица, което много ни помага при опазване на библиотечните единици и оттам на целия библиотечен фонд. Също така може веднага да се направи справка и да се види дали дадената книга е заета от друг читател или е в наличност в момента и е на рафта.
Тук ще ви покажа една похабена книга, върната от некоректен читател, който много старателно беше подвързал. Запазва оригиналните корици, заглавната страница с баркода на гърба и вътре е подменил съдържанието с стар телефонен указател на Разградски окръг от 1987 година. Смея да кажа, че много прецизно беше подвързал. С новата библиотечна система можем да правим справка на читателите за даден период от време, по възраст, по пол, името на читателя, номера на читателската карта, баркода, датата на издаване, какъв вид е картата, по период на картата също. Може да се види образованието, професията на читателя. Също така можем да видим и как се записват книгите на всеки читател. Можем да дадем отговор след справка на заявките в, например, заемно за възрастни, защото аз работя в този отдел. Излизат веднага ЕГН-то на заявителя, датата на заявката, датата на приключване на заявката, състоянието, дали тя е постъпила, дали е изпълнена и дали е отменена. С новата библиотечна система може да се прави справка и на закъснелите читатели по име, по дата на вземане, на връщане. Излиза една таблица на закъснели читатели. Когато отидем в обслужване на читатели и оттам опция преглед на закъснели читатели, излиза една таблица. В тази таблица, преглед на закъснели читатели, виждаме, че има различни графи. Графа е инвентарен номер, баркод, вида на библиотечната единица, заглавието, автора, също така трите имена на закъснелия читател, датата на заемане, датата на връщане, с колко дни е закъснял този читател и статуса на заявката, дали е в срок, дали има предупреждение. И от тук вече си правим преценка дали да изпращаме писма и имейли на закъснелите читатели. В модул библиотечна статистика могат да се правят справки на читателите, на обслужване и на класации. На читателите могат да се правят справки по пол, образование, професия, вид на карта, период на карта. За заемане за дома това става по период на отдели и тип, по период на отдели и заета литература, на отдели и заета литература по ОДК, също така по език и по български автори. Изготвянето на статистиката става много бързо, удобно и лесно и тя не може да бъде манипулирана и да бъде променена. Точно и ясно стават нещата. При попълване на дневника на заемна за възрастни можем, тя дава възможност да се видят посещенията за даден период от време, заетата литература, по тип на библиотечните единици, а също и по език. В модул библиотечна статистика има номинации и класации. Миналата година, 2015 година, по инициатива на евродепутат Мария Габриел, трябваше да бъде излъчен най-активен читател за годината.
Това ставаше по една сложна програма с няколко стъпки, правеше се всеки ден и накрая вече се излъчваха читателите, които са с най-много заети библиотечни единици. Сега, когато отидем на класации и, например, на класации топ 100 читатели, веднага се излиза една таблица с трите имена на читателя и броя на заетата литература, заетите единици, и веднага се вижда кой читател е заел най-много библиотечни единици и оттам излъчването на най-активен читател. Класациите топ 100 книги, например, топ 100 автори са много добър помощник при комплектуването на фонда, защото когато направим справка за топ 100 книги, виждаме какво най-много се чете в момента, а на топ 100 автори или български автори, кои автори се търсят най-много. Нашата библиотека работи едва от 3 месеца по новата библиотечна система. Тепърва ще се въвеждат и инсталират и други модули. Ние ще продължаваме да освояваме и да вървим напред. За нас новия библиотечен софтуер в информационно отношение е по-качествен, по-ефективен и по-модерен. Удоволствие за нас да работим с колегите от SoftLib. Желаем им преди всичко да бъдат здрави и нови творчески и професионални успехи. Благодаря ви за вниманието.